емисията ще видите: Национален електронен регистър на бомбоубежищата и скривалищата ще бъде активиран у нас. Руската армия обяви, че отваря няколко хуманитарни коридора за евакуиране на цивилни. Представители на бизнеса в Бургаска област ще бъдат отличени и наградени на гала церемония. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Руската армия обяви, че отваря няколко хуманитарни коридора и ще въведе режим на спиране на огъня за евакуиране на цивилни от украинските градове Харков, Киев, Мариупол и Суми. Това са местата, където се водят ожесточени сражения, посочиха от Министерството на отбраната на Русия в комюнике. Руската страна е уведомила съответните агенции на ООН, ОСЕ и Международния комитет на Червения кръст за откриването на хуманитарни коридори в Украина. Това съобщи руският междуведомствен координационен щаб за хуманитарна помощ в Украина. Тази информация беше съобщена на специализираните структури и други международни организации чрез всички налични информационни ресурси, включително средствата за масова информация, съобщиха от щаба. Ето защо предупреждаваме, че всички опити на украинската страна отново да заблуди Русия и целия цивилизован свят, като прекъсне хуманитарната операция уж по вина на Руската федерация, този път ще са безполезни и безмислени, гласи съобщението. Русия предупреди съседните на Украина страни, включително Румъния, която е страна членка на НАТО, да не приемат военни самолети на Киев, като заяви, че те могат да се окажат въвлечени във въоръжен конфликт. Знаем със сигурност, че украински бойни самолети са летели в Румъния и други съседни страни, заяви говорителят на Министерството на отбраната Игор Конашенков на видеобрифинг. Използването на летищната мрежа на тези държави за базиране на украинската военна авиация с последващо използване на сила срещу руската армия може да се разглежда като участие на тези държави в въоръжен конфликт. Това е чиста враждебна риторика, целяща да отклони вниманието от това, което наистина се случва на място – убити цивилни, нарушаване на правилата на въоръженият конфликт, заяви министър-председателя на Румъния Николай Чука по време на телевизионно интервю. Той добави, че Москва може да се опитва да плаши Румъния колкото си иска, но ние нямаме причина да се чувстваме застрашени. Национален електронен регистър на скривалищата трябва да бъде активиран у нас. Директорът на пожарната, главен комисар Николай Николов, посочи, че по този начин хората ще знаят къде да се укрият при нужда. Към момента скривалищата у нас се водят на различни институции. Част от бомбоубежищата са към МВР и пожарната, други са към местните власти, а има и такива, които са към големи производствени предприятия. Преди да се пусне регистърът, институциите собственици трябва да проверят състоянието на скривалищата, за да се знае колко от тях са годни за използване и колко не. Бомбоубежищата в Бургас са известни, но трябва да се провери тяхното състояние, съобщи областният управител на Бургас Стойко Танков. Не са в добро състояние да скривалищата в областта като цяло, но ние ги знаем. Те са над 18 бомбоубежища, като 14 са под контрола на Министерството на вътрешните работи. Така че ние сега предприемаме мерки. Те са, мога да кажа, че са регистрирани. Не е необходимо да се създава, но ако бъде създаден такъв национален регистър, наистина ще ги включим. Но търсим възможности за тяхното подобряване и привеждане в готовност за ползване. Идеята е да се активира национален регистър, така че всеки лесно да може да провери къде е укритието, което може да използва и как е най-бързият начин да го достигне. Най-спешно тези укрития трябва да се почистят. Тяхното почистване и привеждане в така, тъй като са затрупани с най-различни материали. Това е една страна. И второ, възстановяване на системата за въздухоснабдяване.
Те имат всички и са оборудвани, но просто с времето трябва да се профилактират системите за въздухоснабдяване. Във всички жилищни и обществени сгради, строени след 50-те години на миналия век, мазетата са пригодени за такива неща, а констативните изисквания за тези скривалища са напълно спазени, но оборудването е старо и е в лошо състояние. Националната асоциация на зърнопроизводителите излезе с декларация, с която остро се е противопоставя на въвеждането на забрана за износ на зърно в страната. Според тях това е нарушаване на изконни европейски принципи, като правото на свободно движение на стоки. Това ще доведе до блокиране на пазара на зърно и до неплатежоспособност на сектора, предупреди председателят на Съюза на зърнопроизводителите в областта Николай Киров. Обяснението на властите е, че спирането на износа се прави с цел да се анализира количеството зърно, което има в момента в страната и количеството, което е необходимо за производствената несигурност за следващите 18 месеца. Ефектът върху българските зърнопроизводители, които са заложили висока себестойност в тазгодишното производство, обусловена от високите цени и суровините, като торове, горева, семена, препарати за растителна защита и други, ще е пагубен поради невъзможност за покриване на разходните вложения. Покачването на всички основни суровини ще рефлектира негативно и върху производствения потенциал на следващите реколти от пролетници и есеници, тъй като зърнопроизводителите няма да разполагат с ресурс за възобновяване на селско-стопанския цикъл, обясни Николай Киров. В момента има задържан кораб на пристанище Бургас, който трябва да натвари 25 000 тона за Португалия. Португалия е в Европейския съюз. Не разбирам защо кораба е спрян. От друга страна няма официална заповед. Ние искаме да видим официална заповед, която Министерството да пусне и да каже защо. В момента кораба вече една седмица се държи с оправани отговори, нередности в митнически документи. Ние ще изтървем пазари, които с много години и с много мъка и така да кажем трудности сме ги завоювали. Какво ще е впечатлението на нашите партньори? Значи имаме договорени количества за износ, в момента държавата забранява. Киров е категоричен, че няма опасност от недостиг на пшеница. Все пак, след около 3 месеца се очаква нова реколта, посочва той. Защото по този начин искат да фиксират някаква цена, която да изкупуват зърно за държавния резерв. Ние нямаме нищо против държавния резерв, но да се купува на пазарни цени. И къде беше държавата до сега, когато цените бяха ниски, а не купуваше за държавния резерв да се грижи за благосъстоянието на хората. А какво ще кажем на нашите производители, които ще продават стока на фиксирана цена, а ще купуват торови и гориво на свободна цена? Според Министерството на земеделието, количеството зърно в страната са достатъчни за осигуряване на продоволствената сигурност на населението през следващите 2 години. Днес започна изплащането на пенсиите и добавките към тях за месец март тази година. То ще се извърши в периода между 7 и 21 март, съобщиха от НОИ. Едновременно с тях отново ще бъдат извършени допълнителни плащания, които не представляват пенсии или добавки по осигурителното законодателство, но нормативно е установено да се изплащат по реда за изплащане на пенсиите. Добавка от 60 лева отпусната с постановление на Министерският съвет с цел подпомагане на пенсионерите по време на извънредната епидемична обстановка добила популярност като COVID-добавка, ще бъде изплатена на всички пенсионери в еднакъв размер. Разликата между дохода от пенсии през януари 2022 и дохода от пенсия от декември 2021 с включените в него COVID-добавки и тази разлика е изчислена индивидуално за всеки отделен пенсионер. Така изчислената разлика, която се отнася за март, ще бъде изплатена заедно с пенсиите за месеца. Националният осигурителен институт напомня, че с пенсиите през февруари бе изплатена разлика, която се отнася за първите 2 месеца на тази година, докато сега тя ще бъде само за 1 месец.
Поради това е невъзможно да има различия в изплатените компенсации към пенсиите за февруари и март. Описаните COVID-добавки и разлики не представляват част от пенсиите и се изплащат по силата на специални разпоредби. От 7 марта ще бъде активна електронната справка за изплащаните през този месец суми, включително добавки и разлики не свързани с пенсиите. Тя се актуализира всеки месец и дава възможност всеки пенсионер да се информира за размера и за начина, по който е изчислена индивидуалната му разлика, както и за изплатената за съответният месец COVID-добавка. Представители на бизнеса в Бургаска област ще бъдат отличени и наградени на първата по рода си специална гала церемония Бургас Бизнес Ауърдс, която ще се състои на 14 април от 19 часа в конферентния център на Бургаския хотел. Подобен тип събитие се организира за първи път в Бургас и на него ще бъдат презентирани и наградени успешни компании и фирми не само в Бургас, но и по цялото Южно Черноморие. Конкурсът, освен да популяризира местния бизнес, има за цел да стимулира, утвърждава и подпомага бизнеса в региона, като същевременно акцентира състоянието, амбициите, проблемите и възможностите им. Организаторите са се погрижили в първото издание да участват компании, разделени в няколко основни категории – строителство, туризъм, услуги и здравеопазване. Всички фирми, които имат желание да се включат в Бургас Business Awards, могат да го направят, като пуснат заявка за участие на имейл burgas.business.awards@gmail.com. Срокът за подаване на кандидатури е до 11 март тази година. От 7 март след сирни заговезни започват великденските пости. Те продължават 7 седмици и приключват ден преди Великден, който тази година се пада на 24 април. Великденските пости започват частично на местни заговезни. От следващия ден, който е понеделник, от менюто се изключват месото и местните продукти. Една седмица по-късно на сирни заговезни се заговява за последно с яйца, мляко и млечни продукти, а днес започва същинското постене. 40-дневните пости символизират времето, което Христос прекарва в пустинята в подготовка за саможертвата си. Затова се смята, че лишавайки се от блажна храна, човек пречиства тялото и душата си. Великите пости са време за размисъл и за осмислене на живота, преоценка на свършеното. Това е времето да се покае човек за лошите си постъпки, да потърси нов път към възвишеното и духовното в себе си. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер!